след 8 години нямахме деца с моя съпруг. 8 години? Да, 8 години. Имах 2 спонтанни аборта. Минах и през операция, защото имах кисти и трябваше да му оперират. Да махнат кистите? Да. И като му оперираха, пак продължавахме да отиваме на лекари и нищо не ставаше. Заминах си за България, минах и там преглед и докторката не ми даде никакви надежди. С една дума искаше да каже, че нали, да чакам до 35 години и да се осиновя дете. А то преди това не може да го направиш, така? Да. И като се превряхме вече тук, пак продължавахме да се молим. И тогава аз реших да пиша с един брат, той се казва Тихомир. А. Да. И аз нямах той връзка с него, но има голяма вяра, че ако той се помоли за мен, Бог ще му благослови чрез него. И тогава стана така, че Бог направи да има и връзка с него, да говоря по скайпа. И едновременно говоря и с него, и с вас. Как така заговорихме с него? Ами аз говорих с него и след това писах с вас по Фейсбука. И ти писах, брат, казвам се Петя. От 8 години нямам деца, имам 2 спонтанни аборта. Тогава вие ми изпратихте този стих от Библията в Исаия 58:11. Господ ще ви води, ще насища душата ти в бездъждие и ще дава сила на костите ти. И ти ще бъдеш като добре напоявана градина и като извор, чието води не пресекват и родените от теб ще се градят отново отдавна запустелите места. С други думи, Господ ти дава слово, че твоите деца ще бъдат възобновители на пътища. И какво значи, това е пророческо слово Господ ти е дал и какво стана? Да, и аз нямах на представа, че вие ще идвате тук в Замора и точно в църквата, които... Това беше преди около 4 години, може би беше. Да, беше 2012, март месец да, беше. Да, точно така. Тогава вие като дойдохте там, аз отидох с моя съпруг, вие се помолихте и на момента ми казахте, хайде сестра, честито, до година по това време ще си дете в ръце. Но човек, нали знаеш, понякога се съмнява и така и... Върнах се вкъщи, направих теста и не изляза положителен. Аз се отчаях много. Излязах с моя съпруг на парка, но много отчаяна бях. И се прибираме, не знам колко пари съм дала за тестове, може би около 50 евро. И се прибирам с съпруга ми по пътя, но много отчаяна и казвам, когато се затваря една врата, Бог отваря един прозорец. Данчо, дай викам последните пари, вземи теста. Взимаме теста, правим го, аз бях на 11 дена. И тестът излезе положителен. И Бог ме благослови с момче. Слава на Бога. Слава да бъде на Бога. И другата година ти си имаше детенце. Да. А то къде си? Той казва, че е благословение за майка си и баща. Така ли ви казва? Да. И това преди колко време беше? Сега на колко е детето? А сега е на 3 годинки, направи декември. Да. Значи преди 4 години сме били тук, на 3 годинки, точно както, да, както точно е пророчеството до година по това време. Да. И като каза словото, че Бог в пустинята прави да стане плодород на земята, защото докторката каза на Петя, че въобще няма да може да има деца. Доктора, така каза? Да, така ми каза докторката в България. И защо? Какво ти има? Ами тя ми каза, че няма да мога да стана бременна. С една дума искаше да каже, че не става нищо от мене, че да чакам до 35 години и да си взема дете от дома. Но Господ се прослави. Аз тогава бях много отчаяна. Света ми се срути отгоре ми, но ето виж, Бог дава победа. Бог дава всичко. Значи, стига човек да вярва и да уповава. Исус е живота и възкресението. Значи, докторката казала, няма да има детенце. Исус дал детенце, защото той е живота, не е докторката живота. Докторката, те са много добри хора, разбират се от работата, ама имат ограничения. Докато Господ прави невъзможните неща възможни. И слава на Бога за това. Благодарим на Господ. Как се казваш ти, а? Я кажи как се казваш, ма. Марин. Марин ли се казваш? На колко си години? Не, още едно. На 3 годинки? Да. На 3 годинки си, Марине. Да. Чухме, че много знаеш да приказваш. Я кажи ти какъв си на мама и тате?
Какъв си ти на мама и тате? Какво беше той? Кажи, мамо, аз съм на мама и на тате благословението, айде. Кажи, мама, не се срамувай, айде, кажи. Аз съм на мама и на тате благословението. Е, той иначе го казва това, така? Да. Ма сега от мене се срамува и от камерата се срамува. Значи ти си на мама и на тате благословението, да. Тати Бог те е дал, виж какъв си хубав, Марине. Господът те благослови. Да. Ти вярваш ли в Исус Христос? Да. Да? Добре. Айде, Бог да те благослови. Тебе и мама и тати.